депутатите приеха споразумението с енергетиците и миньорите. Протестиращите на автомагистрала Тракия не са доволни от споразумението с властта. Постигнахме съгласие за енергийната стратегия, заяви премиерът Николай Денков, след провелата се в Министерския съвет среща между него и представители на работодателските организации. ГЕРБ ще подкрепи споразумението между премиера и енергетиците. Споразумението е смъртна присъда за енергетиката, заяви Корнелия Нинова. Борисов и Пеевски заплашиха енергийния министър с оставка. Опозицията готви вот на недоверие заради енергийната политика на правителството. Подкрепа за силите на НАТО в Косово. Румъния изпраща около 100 войници, за да подкрепят мисията на НАТО. Няма пострадали българи при пътния инцидент в Северна Италия, при който загинаха 21 човека. 8 години и половина затвор за руската журналистка Марина Овсянникова с лозунга «Спрете войната».